Добър вечер! Добър вечер на всички! Започва нашия безплатен вебинар. Какво трябва да знаем, за да сбъдваме мечтите си? Ще почакам малко да се покаже това живо предаване на всички, които имат желание да присъстват, защото е нужно малко време, за да достигне до хората. И така, първо да кажа, че всички ние имаме мечти, нали така? Всички ние имаме желания, имаме идеи и в много случаи, като дойде особено нова година, си казваме какво стана с моите мечти, с моите желания, с моите идеи, нищо не се случи. Здравейте! Първите вече са на линия. Здравейте! Здравейте, момичета и момчета! Този вебинар е за всички, които имат желание да научат нещо повече, как могат да сбъдват мечтите си. Какво е нужно да правят, за да се случват нещата, които искат. Предварително съм информирала дамите, че всяка една, която остане до края на вебинара, ще получи подарък. А сега имам още една изненада, че някои от вас ще имат и втори подарък, но това накрая. За това ще говорим накрая. Имайте предвид, че тази лекция няма да бъде много обемна, но ще бъде концентрирана, така че моля за вашето внимание, за да научите повече, да осъзнаете повече неща. Ще има възможност да задавате въпроси. Бъдете на 100% тук заедно с мен, не се занимавайте с излишни неща, за да можете да чуете ценна информация. Казвам ви, че информацията ще бъде ценна, защото наистина е така. Аз съм Ирина Танчева, психолог, треньор, мотиватор, човек, който пробва върху себе си нещата, за които говори, и всяко едно нещо, до което ще достигнете като информация, това са неща, които лично съм правила, осъзнавала, не просто съм прочела някъде. Създател съм на много обучения, онлайн обучения, на много ретрити, така че мога да ви бъда полезна с информацията. И така казах в началото, че накрая всяка дама ще получи подарък от мен, а някои от вас ще имат възможност и за втори подарък. Виждам, че се увеличавате. Радвам се да се видим, скъпи дами. Пишете в чата. Колкото повече пишете, толкова по-бързо Фейсбук ще покаже и на останалите този вебинар. Какво трябва да правим, за да сбъдваме мечтите си? Доста неща смятам да ви кажа, и като казвам предварително доста неща, това са все важни и ценни неща. Първо, ние имаме възможност в даден момент да мислим само за едно единствено нещо. Това е огромен плюс, защото работейки с техники, тук ще става въпрос за работа с техники, работейки с техники, ние можем да използваме това, че имаме възможност и право да мислим в даден момент само за едно нещо. Това е много полезно, когато работим по сбъдване на нашите мечти. Предварително искам да ви кажа, оставете идеята, че като работим много, като работим здраво, сбъдваме мечтите си. Тук няма да говорим за това. Ако ще говорим само за това, ако очаквате да ви говоря само за това, на грешното място сте. Тук ще говорим малко повече, малко по-ценни неща, защото със сигурност познавате хора, ако не сте сред тях, които работят много, но никога не сбъдват мечтите си и накрая едва свързват двата края. Значи, от това да разберем, че здравата работа не е достатъчна. Много повече неща са необходими. Всичко е мисловност. Предполагам, че сте наясно с това. Предполагам, че ви резонира това,
че от нашата мисловност се поражда всичко, което преживяваме. Понякога мислим за хубави неща, преживяваме радост и щастие, в друг момент мислим за лоши неща, преживяваме тъжни моменти или пък разочарование, гняв, каквото и да е там. Тоест, ние осъзнаваме или не, избираме своето преживяване. И тук някой може да ми каже, чакай. Еди кой си ме нагруби и аз да стоя така и да не му върна? О, да. Можеш не само да не му върнеш, но дори да не му обърнеш внимание, че те е нагрубил, защото всъщност от теб зависи твоето отношение към теб самия. Ако реагираш, ако приемеш, това означава, че влизаш в неговата вибрация. Всичко е вибрация. Ние живеем в един вибрационен свят. Честоти, честотни вибрации. Още от времето на Тесла се е говорило това, но много бавно някои истини добиват по-голяма гласност. Много трудно хората приемат неща, които са точно така, но някак си не се говори за тях, не се разбират по правилния начин. Другото важно нещо, което е хубаво да знаете, е това, че няма случайност. Първо, вие не сте случайно тук. Избрали сте измежду многото възможности да скролвате в петък вечер в социалните мрежи, избрали сте да чуете нещо от мен. Случайност няма. Ако нещата ви не се сбъдват, за които мечтаете, случайност няма. Нещо има, което е препъни камъка. Тук ще стане въпрос по-нататък за какво говоря. И херметичното учение говори, че случайност, това е името на закона, който не е познат. Съществува такава дума, но представете си, понеже каквото е тук, такова е и в космоса, навсякъде едно и също. Да не мислите, че до някъде е така и след това законите изведнъж се променят. Не. И представете си сега, ако всичко се движеше случайно, хаотично и всяка една планета се движи по някаква случайна орбита, никакви закони реално природни нямаше да са валидни. Тоест гравитация ще има днес, утре няма да има. Или пък днес ще има въздух, утре не. Но това не е така, нали? То е защото всяко едно нещо е организирано по някакъв начин. И то са строги правила и закони. И ако ние не разбираме тези правила, много често използваме думата чудо. Ами няма чудо. Има неразбиране на естествени закони. Има абсолютна липса на яснота, кое как работи. Чудо означава не знам какво е, не знам как е станало, но не означава не съществува такова нещо. То съществува, щом по някакъв начин се изразява в нашия живот. Така, казахме, че няма случайност и това е много важно нещо, което трябва да приемете, ако искате едно по-различно разбиране на живота. Много хора ще изслушат лекцията и нищо няма да приемат. Няма проблем. Вие сами през вашия филтър решавате какво ще достигне до вас и какво не искате да достига, какво не искате да приемете. Или ви е дошло времето да приемете много повече неща, или не ви е дошло времето. Затова има една приказка, учителя се появява, когато ученика е готов. Аз бих казала, че много хора съм научила, но не смятам, че съм кой знае какъв учител. Просто всеки за всеки е учител. И всеки е ученик цял живот. И няма такова нещо, като един е учител, всички да го слушат, пък другия нищо не знае. Здравейте, момичета, Краси, Ирена, Елена. Здравейте в това, че няма случайности, съм абсолютно убедена от собствен опит. Да, точно така е. Няма случайности.
И така, какво е нужно, за да се сбъдват мечтите ни, желанията ни, идеите ни да се осъществяват? Нужно е енергия, нужна е вяра, да, здрава работа е нужна, т.е. действие. Просто когато имаш енергия да правиш нещо, когато го искаш и когато работиш целенасочено, то рано или късно ще ти се случи. Обаче какво правим ние? Примерно, искам аз да отида на Бахамите. Сега ми дойде на ума. И си мисля, защото съм видяла някой от моите познати, ходил там, виж хубави снимки, показал във Фейсбук, искам и аз. Да, ама след 5 минути съм забравила, че искам това. Край. То няма да се случи. Няма енергия в това. Няма последователност в действията. Какви действия? То въобще няма никакви действия, тъй като на мен ми е минало през ума и заминало. Какво е вашия ум? Това, което ние мислим, че тук вътре е пълно с мисли, ние всъщност сме антени, които прихващат различни мисли. И ако това не ви резонира, ако това не е вашия начин на разбиране, аз ви споменах в началото, че всичко е вълни, излъчване, вибрации. И ако ти си на дадена честота и гледаш в момента мен и мислиш като мен, това е, че ние по някакъв начин сме на една вълна, на една честота на излъчване и приемане. Също като радиото. Не можеш да включиш БГ радио, а да слушаш Зирок, примерно. Различни честоти, различна дължина на вълната. Тук става въпрос за същото. Затова има много хора, които, примерно, са били приятели цял живот. Много са се харесвали, често са се събирали. В един момент единия започва някакво коренно различно развитие. Той започва да се разширява, да се развива в някаква нова посока. Нова за другия, но не и за този, който дълго време е искал и е мислил и е работил по това ново нещо. Тогава какво се получава? Получава се разминаване. Тези двамата човека вече не са си толкова интересни. Те не могат да комуникират по същия начин, не могат да работят заедно по същия начин, да правят разни неща. Дали ще работят или ще се веселят, няма значение. Те просто се разминават. Това е вибрационна несъвместимост, защото единия иска едно, другия иска съвсем друго. Когато има вибрационна несъвместимост с желаното от теб, каквото и да е то, за нещо си мечтаеш, много пъти си се сещала, много пъти си го искала и после си забравила и си правила пак същите неща, които си правила винаги. И пак ти е дошло на ум и пак си го искала, обаче не става и не става. Ами вибрационна несъвместимост с желаното. Най-често такава вибрационна несъвместимост с желаното се получава, когато искаме едно, а мислим друго. Искаме едно, а правим друго. И примерно, какви примери да ви дам, хората най-много обичат примерите за пари. Искам да имам много пари. Колко много? Ами да речем 100 000 или 1 милион. И какво правя? И ходя на работа от сутрин до вечер, вечер си гледам семейството, гледам някой филм по телевизията, събота и неделя ходим по разходки. Как ще стане? Как ще стане? Ходиш на работа, въртиш един и същи цикъл, какъвто от години въртиш, обаче си искаш там нещо си, което то няма как да се случи. Искам нещо, правя друго нещо. Или пък искам нещо, правя в тази посока, обаче усещам, че няма да стане, защото не заслужавам. Да речем, аз съм имала такива консултации с дами. Аз искам. Какво искаш? Ами искам богат мъж, искам да срещна атлетичен мъж, който да ме обича, който да ме носи на ръце, да ме води по екскурзии. Добре,
ти какво правиш и какво да прави. Ами, искаш да е атлетичен, ти в такава форма ли си? Той защо да избере теб? Нещо трябва да има насреща, което да привлече него. Да си му много интересна, да си в подобна форма, защото той като каже, хайде сега ще ходим да се катерим в планината, да отидеш с него. Ако каже нещо друго, което е свързано с спорт, да си готова да го направиш. Тоест, има една вибрационна несъвместимост, обаче ние продължаваме да искаме. Седим си на масата, гледаме си телевизия, чоплим семки или едем пуканки и чакаме принца на белия кон, обаче да е такъв атлетичен с колко плочки, много плочки. Не става. Тоест, ако ние искаме нещо, обаче не правим и ние в тази посока да имаме нещото, някак си се разминаваме, някак си се опитваме да манипулираме енергията, да ни даде нещо срещу нищо. Не се получава така и не можеш да манипулираш енергията, нито можеш да манипулираш вибрацията. Вибрацията е твоето излъчване. Всеки един излъчва на някаква вибрационна честота. Колкото по-висока вибрация, толкова повече обичаш хората, толкова по-весела си, по-приветлива, с по-хубави мисли, с зареждащи мисли, можеш да зареждаш хората, искаш да го правиш, искаш да им помагаш, искаш да даваш от себе си. Това е висока вибрация. Колкото повече искаш да получаваш, да прибираш към себе си всяко едно нещо, което може да дойде до теб, толкова в ниска вибрация падаш, защото това е... Ти ставаш егоцентричен човек. Да, обаче егоцентричният не е щастлив. Колко може да прибере? Какво може да прибере? Крайна сметка, каквото и да прибере, се остава сам. Трябва да си отдадена навън, за да се получава взаимодействие. И когато се получава взаимодействие и когато помагаш на хората, в даден момент те ще ти помагат. Тоест, ако искаш да сбъдваш мечтите си, обърни се към външния свят. Помогни на тези, които са около теб с нещо, с което можеш да помогнеш. Ако с нищо не можеш да помогнеш, поне кажи добър вечер с усмивка или добро утро с усмивка. Никой няма, как да кажа, лимит на броя усмивки. Всеки може да се усмихва много, но това може да зареди деня на някого. И тук може някой да се каже, тук отклонихте се много от темата, защото тук трябва да говорим за това какво трябва да правим, за да сбъдваме мечтите си. Скъпи мои, това, което трябва да правим, за да сбъдваме мечтите, да сме в висока вибрация. Има книги на Норбеков, който ги е чел, знае там, че нещата се случват, когато си в висока вибрация. Даже може би сте чели там за носене на вода отдалеко и с усмивка на устата, тя тежи, там някакви менци се носят на гърба, тежи всичко това на гърба да го носиш, обаче трябва да ходиш с усмивка, защото иначе пак до чешмата и пак обратно, всъщност в съседната стая има чешма. Не е въпросът до водата, въпросът е до усмивката, до навика, тази усмивка да бъде част от живота ти. Мечтите се сбъдват, когато си в висока вибрация, това е само едното от нещата. Освен това, когато си постоянен в това, какво искаш. Преди много години, когато аз бях съвсем млада и останах сама, имах много мечти, които бяха свързани с друг човек. И в даден момент разбрах, че това няма как да се случи, той просто си отиде много рано. И аз се замислих, добре, сега какво правя? Бях на 23 години и половина. Дъщеря ми беше съвсем малка, на 2 годинки. И аз нито с женените женена, нито с свободните свободна. Бяха едни такива времена, в които просто бяха по-строги правилата за живот. И аз съм си мислила, как сега ще постигна мечтите си, какво да правя? Стана така, че моите мечти останаха същите,
много години. Много години. Бях толкова... Такива едни високи мечти и цели си бях поставила, че си мислех, че никога няма да ми се случат, защото как така толкова много и то от нито едно от нещата, които исках, не отстъпвах. Искам и това, и това, и това, и това. И колкото повече неща искате, толкова се стеснява възможността да дойдат до вас подходящите хора. Да, ама аз си чаках спокойно, мислейки, че може би няма да постигна мечтите си и просто не отстъпвах от тях. Всъщност това, че съм си чакала спокойно е довело до това да не се изнервя, да не притискам енергията. Ти не можеш да я притиснеш. Тя ще тръгне срещу теб. Ти не можеш да натиснеш, за да стане твоето нещо. Ще тръгнат нещата срещу теб. Също както един продавач. Примерно, загледала се на пазара в някакви дрехи. И някой продавач ще гледа така, все едно вече си извадила парите от джоба си и му плащаш и казва, кажете, какво да ви покажа? Това. Да, ама ти просто гледаш. И какво правиш? Отдалечаваш се и тръгваш. Когато насочат енергията право срещу теб с някакво много силно желание, айде бе, купи най-после, купи, че да взема парите, ние се дръпваме. Същото е в природата, когато натискаме нещо на всяка цена да стане, ами няма да се случи. Така че аз без да знам, без да разбирам тогава, просто бях пуснала тази идея. Знаех какво искам и си мислех, ако стане, стане. Ако не стане, каквото стане. Така, и в един момент, като започнаха да се сбъдват всички тези мечти, толкова желания, толкова конкретни, аз си казах, как пък стана това? Аз въобще не знам как стана, не мога да разбера, не разбирам. Как можа да се изпълни всичко пък до последния детайл? Да, много съм щастлива, много съм доволна, но как стана? Бях на 29-30 години. Говоря ви за времето, когато беше началото на промените, когато тепърва се появяваше литература, духовна литература в България. Тоест, ние бяхме толкова невежи, толкова не знаехме и не разбирахме нищо, защото нямаше откъде да прочетем, че аз се задавах въпроси и те нямаха отговор. И понеже беше започнала да излиза литература, започнах жадно да чета всичко, което ми е интересно, за да разбера как стана това. Защото аз искам пак да предизвикам този процес и пак. Искам съзнателно да сбъдвам мечтите си. Искам да знам как става. Но нямаше кой да ми каже и то много години. И понеже съм си упорита явно, защото не се отказах от това, в даден момент достигнах до такава яснота и започнах да сбъдвам всяко едно желание, каквото си поискам. Ако си мислите, че това ще стане бързо и лесно, да ви попаря предварително, не става бързо и не става лесно. За кого? За този, който си мисля, че трябва да прави там някакви мисловни упражнения или някакви други и за 1-2 дни нещата да му се случат, или за този, който си мисля, че трябва да прави някакви ритуали 2 пъти, 3 и толкова. Не е такъв пътя. Работата, казвам го с няколко думи, работата е с размишления, с визуализации, с афирмации и то системна работа, постоянна работа с яснота. На теб трябва да ти е ясен целият пъзел, защо го правиш това. Не аз да ти кажа, направи тази афирмация, повтаряй се всеки ден и ще стане. Няма да стане, ти няма да повярваш. Едно от важните неща е вярата. Спомням се, Антони Хопкинс в едно кратко видео казваше: вярвай, нищо, че не вярваш, опитай се да повярваш, защото това работи. Да, вярата върши чудеса. Само, че един човек, който не иска да се образова в тази посока, да научи повече, да разбере как точно стои този процес, защо това се случва, ако правиш това или онова, какво точно се случва,
Ако човек няма тази яснота, няма и да прави нито афирмации, нито визуализации, нито ще размишлява, защото няма върху какво да размишлява. Реално всичко това, което ви изредих, е фокус. Фокус върху даден процес, фокус върху нещо, което искаш да постигнеш, което искаш да преживееш, или да отидеш, примерно, на екскурзия, да си купиш кола, да си купиш къща и така. Има много хора напоследък, които говорят за сбъдване на желания и мечти и виждам, прави ми впечатление, че винаги става въпрос за пари, за покупка на апартамент, за покупка на кола. Дребните неща не работят някакси, или пък другия няма да повярва, ако му кажеш, ами купих си нов лаптоп. Ама аз си мечтаях за него. Какво толкова има? 1000 лева или там 2-5, не знам колко е в момента. Един лаптоп може да си позволи всеки. Въпросът е, че ние хората изразяваме нашите мечти в пари. Някак си в нашия материален свят ценното е, когато говорим за пари. И ако решиш да направиш това, да работиш по начина, по който се сбъдват мечтите и да започнеш да сбъдваш своите мечти, ти не трябва да мислиш само и единствено за пари. Изобилието включва парите, да, но не само пари. Защото представи си, ти самата или самия с купища пари в една огромна стая, много пари и наоколо няма никой. Ти не си във връзка с никого. Имаш просто пари. Това не е изобилие. Изобилието е целият живот. Изобилието е да се докоснеш до много хора, до много различни неща, да преживееш много неща. Така че никога не става въпрос само за пари. И ако в момента си мислиш, да, но мене ме интересува как да изкарам повече пари, готово веднага ти давам отговора. Има една афирмация, за която много пъти съм говорила на хората, можеш да си я запишеш, ако не успееш докато я казвам, няма да я диктувам, просто изгледай видеото отново и си я запиши. Тя е на Боб Проктър. Боб Проктър е човек, който почина преди 2-3 години по време на COVID-а. Това е един изключително интересен човек, който е започнал от чистач и е достигнал до световна слава като лектор, като милионер, човек с много пари, но забележете, човек с много знания. Личностното развитие винаги трябва да изпреварва парите и грижата ти за работата. Ти трябва да работиш много повече върху личностното си развитие, отколкото върху собствената си работа. Това е казал Джим Рон. И е прав, защото може да работиш много, може да работиш от сутрин до вечер и пак да нямаш пари, ако въпросът е за парите. Може да работиш много, да имаш голямо хубаво семейство и пак да си нещастна, защото не знаеш какво да правиш. Трябва да имаш отговори за много неща. Личностното развитие дава тези отговори. И сега да се върнем на афирмацията на Боб Проктър за пари. Толкова съм щастлива и благодарна, че много пари и изобилие идват към мен бързо и лесно всеки ден в нарастващи количества от множество източници. Краткият вариант на тази афирмация. Много пари и изобилие идват към мен бързо и лесно всеки ден в нарастващи количества от множество източници. Просто пропуснах, толкова съм щастлива и благодарна. Това е афирмация, която ще ти донесе пари. Само че дали ще я правиш? Знаете ли на колко хора съм казала тази афирмация? Знаете ли на колко хора през годините съм говорила как се сбъдват мечтите? Познайте колко хора тръгнаха да правят нещата. Тези, които преминават през сериозни обучения, дългосрочни обучения, тези, които разбират процеса. В процеса на работата разбират как действа самия процес, за да достигнат до истинско желание да правят нещата, да започнат да ги правят и да стигнат до сбъдване на своите желания и мечти. Ние много често се самосаботираме. Самосаботираме се с това: аз нямам време сега за тази лекция. Аз нямам време да правя това, което ми казваш.
Аз нямам време. Знаете ли, тези, които нямат време и тези, които имат време, разполагат с едно и също денонощие от 24 часа. Тези, които никога не са обръщали внимание на външния си вид и тези, които спортуват много и стават олимпийски шампиони, интересно, пак разполагат с 24 часа. И сега ще ми кажеш ли, че нямаш време? Няма да ми кажеш. Ти решаваш обаче какво ще правиш със себе си. Дали ще отделиш време за нещо или няма да отделиш. Това е изцяло в твой избор. И другото много важно нещо. Ние всички имаме право на личен избор. Обърнете внимание. Ние имаме право на личен избор. Това е свещено право. Във всеки един момент, във всеки един миг ти имаш право да избереш дали да гледаш това видео или да не гледаш. Дали да правиш нещо друго или не. Дали да правиш афирмации, визуализации, разсъждения и така нататък, да работиш по този процес или не. Дали да тренираш или не. И така нататък за всяко нещо. И тези, които искаме да контролираме, защото голяма част от нас много обичат да контролират и искат да уредят живота на някой друг преди да са уредили своя, а имаме право само да уреждаме себе си, да работим върху себе си, да се подобряваме и това е най-трудното, което можем да правим. Тези, които искат да уредят живота на другия, да му помогнат да направи по-добрия избор, нека да знаят, че другия има право на личен избор. Да, ама аз го знам. Нали, сега ще ми отговорят много хора. Знаем го, да. И въпреки това непрекъснато се месим на другите, защото е много по-лесно да дадем съвет, отколкото да вземем собствения си живот в ръце. Отколкото да започнем да се грижим за себе си, да променим изборите, които правим, за да достигнем до по-добри резултати. Мисълта плюс вярата, моята мисъл плюс моята вяра води до моята реалност. Твоята мисъл плюс твоята вяра води до твоята реалност. Естествено, това не е една мисъл, това са безброй много мисли. Но моите мисли водят до моята реалност и моята вяра в нещата. Дали вярвам или не вярвам, ще стане това, което избирам. Ако аз вярвам, че ще постигна успех в еди коя си област, това ще се случи. Ако аз вярвам, че не заслужавам успех, ами не заслужавам и няма да се случи. И така, че каквото мислим, не каквото искаме, каквото мислим, каквото чувстваме, това ще стане. Ние можем да си мислим за много неща, но вътре в себе си да чувстваме, това няма как да стане. Затова Антони Хопкинс казва: вярвай, вярвай, вярвай. Вярата е нещо трудно постижимо. Вярата обаче е напълно постижимо нещо, ако си достатъчно постоянен. Вярваш ли, че можеш да промениш много свои качества, много неща вътре в себе си, ако си достатъчно постоянна? Аз ще ти кажа, случва се за 6 месеца. Чела съм в книгите, че е за 3 месеца. Наскоро чух от един човек, който е много известна личност, че при него се е случило за 6-7 месеца, при мен се случи за 6. Тоест, една сутрин се събудих и вече бях наясно, че съм с новото вярване. Просто така се случи. От сега за след малко. Но 6 месеца. Упорита работа. Колко хора ще го направят? Казвам ви, че става. Може да стане. И всеки може да го направи. Въпрос е, доколко искаш личностно развитие, доколко си готова да изстрадаш това личностно развитие, за да постигнеш радостта. Понякога личностното развитие е страдание. Започваш да разширяваш душата си и минаваш през страданието и стигаш до такава голяма радост, че просто не можеш да се свиеш повече. Ти си се разширила, ти искаш още и още да знаеш. И личностното развитие ще те доведе до това да имаш все повече и повече отговори, житейски отговори за твоя живот. Ама аз знам всичко, някой може да ми каже. Никой не знае всичко. И всичко
трябва да премине през практики, през упражнения, когато нямаш проблем, т.е. като профилактика, за да може, когато се появи проблема, ти да си готова. И знаеш ли, сега ще ти кажа нещо, не помня дали съм го казвала някога. Преди 5-6 години се счупих тази ръка, двете кости. През цялото време, докато правиха там някаква подготовка, всеки ми казваше много лошо счупване, много лошо счупване. Добре, да, ясно ми е, че работата ще бъде трудна по оправянето на ръката. Само че аз съм тренирала много да вляза в абсолютно спокойствие, до последния момент да съм в невероятно спокойствие. И това успях да го направя секунди преди да започнат да ми дърпат ръката, за да я оправят. Можете ли такова нещо? Можете ли да отидете на зъболекар, където ви очаква болка? Знаете, че ще ви очаква болка и да чувате машинката като песен. И това го мога. Но знаете ли, аз съм тренирала, когато не е имало проблем. Просто съм го прочела някъде в книгите и съм си казала, това е интересно, ще го оттренирам. Всичко можете да правите. Всичко можете да постигнете. Въпросът е колко вярвате в себе си. Ние сме някак се тренирани да гледаме другите, да виждаме грешките на другите и да се опитваме да оправим другите, а не можем, защото всеки има своя личен избор. Но не и да погледнем себе си, не и да се зададем въпроси. Много хора гледат да са постоянно заети. Първо на работа, после примерно на кафе с приятелка, на приказка, после в къщи пред телевизора, нещо там, умът е заед с нещо. Но не и да останат насаме с себе си, да се вглъбят в себе си, да се зададат въпросите. И тогава ще се оплашат от отговорите, ще се оплашат от това, че нямат отговори. Аз това го знам. Знаете ли откъде? От многото консултации, които съм правила с дами. Има толкова много дами, които имат проблеми и не знаят отговорите. Но отговорът преди всичко е личностно развитие. Започни своето личностно развитие. Това всичкото, което тук ти говоря тази вечер, е една мъничка част от личностното развитие. И ако съм ти казала нещо ново, което... Извинете. И ако съм ти казала нещо ново, което не знаеш, аз ще бъда благодарна. Бих искала да ми напишете в чата дали чувате нови неща, неща, които ви резонират, неща, които биха могли да ви помогнат. Ще бъда благодарна да прочета коментари. Какво друго да ви кажа? За всеки реалността е различна. Няма такова нещо като обща реалност. Моите мисли и моите вярвания, дълбоките ми вярвания, които идват от моето най-ранно детство, та дори и от преди това, от преди раждането, от предишния живот и кой за каквото вярва, моите дълбоки вярвания и вашите са различни. В едно семейство на всеки вярванията са различни, защото има различен живот от раждането нататък. Тоест, реалността за всеки е различна. И ако твоята реалност не е като моята, ако твоите мисли не са като моите, то е защото имаш различни разбирания. Личностното развитие няма да ни изравни. Всеки ще се развива според това от какво има нужда. Сега има толкова много информация, просто е невъзможно е да не четете, невъзможно е да не можете да се развиете. Има толкова книги, толкова видеа, толкова полезна информация. Да, може да се объркате кой е по-полезен и кой не е. Но поне обърнете внимание на световните автори, попрочетете нещо или ако четете, не знам дали някой пише, не виждам коментари, не виждам нови коментари, дали някой е писал. Вижте, научете нещата по начина, по който на вас ви е най-комфортно, защото всеки има нужда да научи различни неща в даден момент.
спрямо неговите вярвания, неговото ежедневие, неговата околна среда. Ние на практика привличаме хора, които да са наша околна среда, според това на каква вибрация сме, на какво е нашето излъчване. И те са нашите огледала. Ако не ви харесва средата, в която сте, помислете си вие какво правите за тази среда. Вие как се държите с себе си. Ако искате средата да се държи по-добре с вас, започнете да се държите по-добре с себе си, не с средата. Винаги вие сте в дъното на нещата. Започнете да обичате повече себе си. Но как да обичате? В края на тази среща подаръка ще бъде във връзка с това. Как да обичаш себе си? Да, ще ви дам... Подаръка ще бъде нещо толкова ценно, което можете да го преповтаряте постоянно, но това в края. Ще ми напишете имейл тук на страницата на съобщение. Ще ми напишете имейл и аз по имейл ще ви пратя подарък. Всички ще получите подарък. Защото това с обичта към себе си е много ценно и много важно. На практика ние не знаем как да обичаме себе си. Нас не са ни учили да обичаме себе си. Нас са ни учили да слушаме другите. Да слушаме тук, да слушаме там, цял живот да слушаме. Да, ама най-ценното е да слушаш себе си. И ако ти започнеш да мислиш в тази посока и да слушаш себе си, ще се окаже, че не си много изгодна на другите. Така че никой няма да ти каже, слушай себе си. Повечето хора ще ти кажат, ако не ме слушаш, няма да стане това или това. Ето така стоят нещата. Скъпи мои, много ценни неща мога да ви кажа за това как да сбъдвате мечтите си, но в основата на всичко е да сте постоянни, да вярвате, да имате информацията, защо това ще се случи, ако правиш еди какво си. Което автоматично води пак до личностно развитие. Ти ако не обърнеш внимание на основни неща в личностното развитие, които са така, но никой не ти ги е говорил, ако не осъзнаеш, че твоя ум те манипулира, а ти постоянно му вярваш, ако не осъзнаеш, че ти имаш в даден момент само една мисъл, право на една мисъл и ти можеш да я заменяш тази мисъл и да правиш много различни упражнения и техники с това, с което да си помагаш, ако тези неща не осъзнаеш, и много други има, как да сбъдваш мечтите си. Елена Грозева пише, изключително ме докосна за споделянето ви за пълно спокойствие, което би било хубаво да го владеем. Благодаря. Трябва да сме в пълно спокойствие, за да можем да правим нещата. Как се достига до пълно спокойствие? В момента Елена Грозева ме подсеща да говоря още малко за това. За медитации сте чували, нали? Релаксации. Правите ли такива? Ами важно нещо е. Имах един учител по йога, който казваше така. След определена възраст, ако ти не можеш да стоиш спокойно без да мърдаш, това означава, че имаш сериозен проблем с нервите. И знаете ли, каза той, има толкова много хора, които не могат да стоят спокойно. Това са хора, които нон-стоп вярват на това, което достига до ума им. Нон-стоп вярват. Непрекъснато всяко нещо го вземат навътре, а ти имаш право на избор. Дали да вземеш нещата навътре или да избереш да се чувстваш добре, щастлива. Аз обичам да казвам, стой в окото на бурята. Около теб да е буря, ти стой в окото на бурята. Говоря не да не помагаш, когато има проблем. Говоря за това да си във вътрешно спокойствие, защото никой няма да ти го осигури. Ти си човека, който ще осигури своето вътрешно спокойствие. Хора, които нямат вътрешно спокойствие, освен че в даден момент вече не могат да стоят на едно място без да мърдат, те не могат и да спят. Те не могат да се наспиват. Тоест, какво излиза? Ние избираме всички мисли, които да ни докоснат, ние ги избираме, не някой друг.
Никой не може да ти натрапи мислите си, ако ти не ги приемеш. Наскоро се върнахме от ретрита в Родопите. Някои от вас вероятно знаят, други вероятно са присъствали. И когато качвахме там снимки, видеа, имаше един негативен коментар. Дори не се спомням какъв. Дамите, които бяха толкова възторжени от всичко, което се случва на ретрита, бяха готови, няколко дами бяха готови да напишат отговор на този негативен коментар. С една дума, това не е така. И аз им казах, добре, ако ти отговориш, този с негативния коментар, той е в ниска вибрация. Ти си в момента във висока. Какво правиш? Ти се смъкваш на неговата вибрация. Той това иска, той това чака. Някой да му се хване на ниската вибрация, защото се чуди с кого да се драчи, няма с кого и се вре в интернет и пише глупости навсякъде. Виждате ги, постоянно е пълно навсякъде с такива коментари. Аз много ги съжалявам, такива хора. Това са супер неосъзнати хора, че нещата в техния живот зависят от тях. Те са избрали да бъдат жертва на обстоятелствата, вместо да са победители, вместо да са щастливи. Те са избрали да бъдат в ниската вибрация. Кой може да им я промени? Никой. Никой не може да им промени отношението към живота, техните мисли. Те избират негативни мисли. И знаете ли, те опитват да смъкнат някой друг, който е с много позитивни мисли, който е възторжен, радостен, щастлив в момента. Опитват се да го принизят. И как? Това става много лесно. Влизаш им в приказката и започват едни коментари и те ще продължат до безкрайност, докато накрая се окажеш, че си там, където са и те. Защо ти е нужно това? Не ти трябва. Просто ги съжалявай и все едно не си видял, не си прочел, не си чул и толкова. Ето това е различното отношение. Защото това различно отношение, което можеш да имаш към собствения си живот, ще те да държи в висока вибрация. А ние какво говорихме в началото? Че хора, които сбъдват мечтите и желанията си, те са в висока вибрация. Абсолютно съм съгласна с негативните коментари и аз ги подминавам и им изпращам светлина. Супер, точно така. Дано да са щастливи, може би по някакъв начин, ако се усетят, че са в ниска вибрация и да се измъкнат от там, което не е много лесно. Навлизането в ниската вибрация е едно движение като по спирала надолу, не се усещаш кога си в депресия. Скъпи мои, аз съм психолог и знам какво значи депресия. Смъкването в ниските нива е толкова незабележимо, че много хора преди да се усетят стигат до суицид. Така че нека да не се занимаваме с хора в ниска вибрация, нека да се стоим в нашата и да я повишаваме и да избираме да сме сред хора, които са с висока вибрация. Да избираме хора, които ни зареждат, а не хора, които ще ни говорят глупости, от които нито ще научим нещо, нито ще се почувстваме по-добре. Помислете си един човек, предприемач, човек, който сбъдва мечтите си и примерно в момента се е приготвил да строи някаква голяма сграда. Той има персонал, той има идеи, той има своя телефон и своите най-близки хора, на които да поръча какво да правят. И в един момент някой му се обажда по телефона и му казва: ти добре ли си, бе? Каква сграда ще строиш? Ти ли? Ма ти до сега нито една сграда не си построил. Ти до сега беше примерно сервитьора или къде си. Измислям го в момента случая. И той какво? Ще се откаже ли? Мислите ли, че ще обърне внимание на такова нещо? Той дори няма да изслуша монолога до края. Това ви го казвам, защото хора, които са в висока вибрация, хора, които постигат успехи, те никога не обръщат внимание на негативното мислене на други хора. Ако всеки може да те дръпне в различни посоки и да ти каже: ама това няма да стане, ти сега какво си замислила, това пък сега какво? Това не са хора, които ще направят това, което ти си решила да правиш. Това са хора, които или ти завиждат, или просто така мислят, че те не могат и заради това решават да го кажат и на теб. Никога не се води
от мнението на други хора. Мисли какво искаш да направиш за другите. Мисли как да обичаш повече себе си, как да сбъдваш повече мечтите си. Мисли за това да допринасяш за света, а не да му пречиш. Защото ти, ако пречиш на света, преди всичко на кого пречиш? Ами някой ще те се разсърди, ще се сърди 10 минути, ти през цялото време си със себе си. Не може да стоиш в ниска вибрация и да си щастлива и да си добре. Другото нещо. Когато сме дълго време в ниска вибрация, ние се разболяваме. Разболяват се различни органи. Просто негативните мисли водят до това. Основната борба е с негативизма и с негативните мисли. Само че в този момент можете да се направите един бърз тест със себе си. Кои са 5-10 души, тези, които са всеки ден около теб? Помисли си. Ей, така на ръка си ги изброй. Позитивни ли са? А ти каква си? Позитивна ли си? Влизаш ли в тяхното ниво, когато те смъкват? Или страниш от този разговор? Ето това са въпросите, на които да си отговориш и във всеки един момент можеш да си дадеш сметка къде си, какво искаш да направиш и какво правиш със себе си. Липсата на вяра е най-голямата пречка. Липсата на вяра, че можеш да сбъднеш мечтите си. И липсата на вяра какво е? Добро чувство ли е? Ами не! То е като чувствата на те, дето ще кажат, бе, гледай сега, къде отиваш ти? Ти ли точно ще можеш да направиш това? Мислите ли, че ако аз бях повярвала, че не мога да говоря пред хората, щях да се изправя сега и да ви говоря? Мислите ли, че ако аз не мога да направя един ретрит, щях да направя до сега 13? 13 съм направила. И съм супер доволна от това, защото дамите са възторжени. Връщат се отново и отново. Идват. И ретритите са на хубави, красиви места. Ходим, зареждаме се, по-женски се забавляваме и успоредно с това се обучаваме. Какво по-хубаво от това? Мислите ли, че ако аз нямах достатъчно информация, знания, проверка върху нещата, върху себе си, щях да направя десетки онлайн обучения? Нямаше да направя. Ами ако нямах никакво самочувствие, щях ли да правя обучение? Щях ли да говоря изобщо? Щеше ли да ми мине през ума? На времето, когато правех буквално първите си видеа в YouTube канала и си спомням, бях на морето. Една моя колежка тогава видяла видеото, само че аз, както си говорех и около мен, се появи 1, 2, 3 кучета ме заобиколиха. Аз много обичам кучетата и тези бездомните редовно са някъде наоколо. И аз започнах да им се радвам, но не обърнах камерата и само така ги гледам и коментирам нещо. Тази дама гледала видеото и казва, така видео не се прави. И аз се замислих, да, едно от първите ми видеа е, само че ти ли ще ми кажеш как се прави видео? Ако ми кажеш, покажи ми, но тя никога не е направила нито една. Вижте, имайте самочувствие, да правите нещата така, както вие ги искате, както вие ги виждате. Който е за вас, той ще ви хареса, който е за вас, той ще ви последва. Който не е за вас, окей. Нищо няма да се случи във вашия живот по-различно, ако се съобразявате постоянно с другите хора. Няма как да станат нещата, за които си мечтаете. Да не говорим за сбъдване на мечти. Има и самочувствие, има увереност в себе си, има и вяра в себе си. Основното. Проявлението е мечта плюс намерение, плюс енергия, плюс действие. Тоест, имаш мечта, имаш енергия, действаш и проявлението в даден момент е на лице. Само че никой няма да ти каже кога. Кога ще стане това? Не може да ти каже никой. Кога ще изравниш вибрацията с желаното. Така че тази посока не мога да ти отговоря. Стана много топло.
Или аз се разбърщих много. Имаш мечта, имаш идея, имаш желание. Огледай колко енергия има в това. Дали има енергия? Ако няма енергия, ако минава като прелетна птица и заминава, това не е мечта, това не е желание, това е мисъл. Ние пораждаме хиляди мисли, долавяме хиляди мисли, всеки ден минават, отминават, но когато е нещо истински желано, то те мотивира, то те кара да ставаш сутрин с усмивка, то те кара да работиш много повече. И когато говорим за постоянство в работата, защото бездействие няма да стане, непременно трябва да има някакъв вид работа, някакво действие в посока изпълнение на тази мечта. И ако действието е мисловни упражнения, хората казват, ама какво е това? Аз мисля да работя, нали? Ако трябва да отида на компютъра или в градината да копая нещо, там да работя. Хора, и едното и другото, мисловните упражнения са много важна част от нещата. Ако няма достатъчно желание, ти няма да имаш постоянство. А постоянството се оказва крайъгълния камък, защото много хора там се препъват. Правят каквото правят и после казват, оф, умръзна ми, то не става. Ами не става веднага. Не става веднага. Важното е доколко твоето желание е истинско, колко енергия има в него, колко наистина го искаш. И някак си сякаш енергията те проверява. Айде да го видя сега тоя или тая, колко иска да се случи това. Колко сериозно ще работи за постигане на желаното. Някои неща стават за минути или за часове. Примерно, искаш да срещнеш някой, мислиш се за него и в един момент човека насреща. Но някои неща стават така. Не всичко. За някой трябва да се чака повече. И докато чакаш, ако продължаваш да работиш с ентусиазъм и с желание и с постоянство, ентусиазма, истинската радост от това, че ще се случи, то ще се случи, то на 100% ще се случи. Това са закони, физични закони, не са измислени неща. Но се искат някои важни неща, които да правим. Ако си постоянна или постоянен, ако работиш целенасочено, ако имаш енергия, ако с ентусиазъм работиш, нещата ще станат по-бързо. И пак никой няма да ти каже кога. Никой не може да ти каже кога. Така че разбрахте, че здравата работа не е единствения път. Трябва да имаш цел, трябва да работиш здраво, да. Трябва да използваш въображението си. Много основно нещо, което не съм споменавала до тук, да бъдеш постоянен и проявлението ще бъде на лице. Това с въображението, много хора казват, аз какво да правя с това въображение? Ами въображението е повече от знанието. Първо всеки има въображение и после всеки може да работи с въображението си и да постига неща, които изобщо дори в този момент не вярва, че може да постигне. И тук стигаме до съвсем друга насока от личностното развитие, да говорим за въображението. Аз няма да отделя време за това, само ще ви кажа, че въображението е най-важното, с което разполагате. Повечето от вас изобщо не му обръщат внимание, а вие разполагате с най-ценното. Някой ще напише ли нещо по въпроса за въображението? Как да бъдем упорити и да не се отказваме, за да бъдем постоянни и в същото време да пуснем контрола? Да сме упорити, да не се отказваме, да пуснем контрола, да бъдем постоянни. Да сме упорити с воля, да не се отказваме, пак с воля, да бъдем постоянни.
пак с воля. Да пуснем контрола. Тук вече става въпрос за едни конкретни други упражнения, за които е нужно постоянство, упоритост и така нататък. Това е много труд. Искате 4 неща, много съществени. Те могат да се случат, могат да се променят нещата, но е нужно много време. Как да сме упорити? Ами, първо трябва да си наясно какво точно искаш и наистина ли го искаш много. И ако го искаш много, как да стане, ако не си упорита? Как да стане, ако не си постоянна? Има много хора, които казват, аз не съм упорита. Ей, много удобно извинение. Не си упорита ли? Ако става въпрос за детето ти, толкова ще си упорита. Ако става въпрос за човек, който ти е изключително скъп, за това говоря за децата, толкова упорито ще правиш някои неща, които не искаш иначе да правиш, дори няма да се замислиш, че не си упорита. И ще си постоянна. Просто ще направиш повече от това, което мислиш, че можеш да направиш. Тоест, какво е необходимо? Мотивация. Каква е мотивацията? Ами тя е вътре в теб или я няма. Ако я няма, мотивацията вътре в теб за каквото и да е, аз нищо не мога да направя. Ако ти не си мотивирана да се развиваш личностно, аз какво да направя? Не мога да направя нищо за теб. Мога да ти говоря, мога да ти давам техники, мога да те водя на обучения, да говорим лично в консултация или пък, например, по време на някой ретрит. Аз по време на ретритите си говоря с хората и въобще не им вземам допълнително пари за консултации. Всеки има достъп до мен. Обаче не мога да направя нищо вместо теб. А има много работа, която трябва сами да свършим. Ние сме свикнали така някой друг да свърши нашата работа. Ако може някой да ни каже как точно става. Ако може някой друг да ни разгадае какво ще ни се случи. Някой там да ни каже някакво число и според това число каква ще бъде следващата ни седмица и така нататък. Някой друг. Този някой друг нищо не може да направи за нас. Ние, нашето си поле, нашите си мисли, мечти, мотивация, всичко наше, нашата си среда, нашето излъчване, всичко това наше се връща към нас, ама каквото излъчим, както го направим. Другия може да помогне, може да ти даде насока, но не може да го направи вместо теб. И тук как да бъдем упорити? Единственият отговор, който мога да дам е с воля. Не си зададох правилно въпроса, може би. Добре, задайте го, аз съм тук. Продължаваме. Задайте го по правилния начин и ще се опитам да отговоря така, че да бъда полезна. Добре. Другото, което искам да кажа. Твоята мисъл, твоето желание и твоето действие трябва да бъдат в една посока. Ако ти мислиш едно, желаеш друго, а правиш трето, нищо няма да се случи. Отговорът е 0. Примерно, мисля аз, че искам... Какво? Мисля, че искам да отида на планина. Желанието ми е да отида на планина. Действието ми е седя и чакам някой да ми каже, хайде да ходим. Какво ще се случи? Нищо. Мисля, че искам да отида на планина, ама желанието ми е да се остана тук на морето. Действието е, чакам някой да реши вместо мен. Кой ще реши вместо мен? Никой. Пак отговор 0. Искам да напусна Иван, защото, примерно, съм си харесала Драган, обаче нищо не правя. И какво ще се получи? Резултат 0. Тоест, когато мисълта, желанието и действието ти са в една посока, само тогава има някаква реализация, някаква промяна. Елена, по повод въображението с помощта на приложение си сглобих филм на живота, който гледам всеки ден и вярвам, че ще се случи. Ви добре? Това е много, много интересно, което си направила Елена. Не помня в коя книга бях чела
за един мъж, който казва: аз исках да живея в тази къща, някаква голяма, разкошна къща в Щатите. И изкарал си от някъде тази снимка, залепил я на някаква тетрадка, тефтер, нещо такова. И 5 години или колко, забравила съм вече какво пише в книгата, по-късно се местят в нов дом. И кашони, много кашони, детенцето седнало върху единия кашон и така, с кръченцата маха. По едно време, защото му е скучно, казало: тате, може ли да видя какво има в този кашон? И той казал: ми там има разни мои книги, ама може ли да видя? И отваря кашона детето и вади този тефтер, тази тетрадка, отваря я и бащата вижда, че всъщност в момента се е изместил точно в тази къща, за която си мечтал преди 5 години. Той казва: аз направо бях смаян. Как? Това съм го забравил, нали, че съм си мечтал да имам дом като този. Аз точно в този дом в момента влизам да живея. Ето, те нещата се случват, но не трябва да ги пуснем. Имаш желание, да, хубаво, но оставяш на Вселената да се случи, когато се случи. Не притискаш, не натискаш. До повечето хора, да, повечето хора си го правят на табло като календар с различни картинки. Да, особено по Нова година. Да, правила съм на времето и такива обучения, как точно да се направим такова табло. Така, това е само една част от нещата. Защо такова едно табло работи? Да ви кажа. Първо, когато работим с въображението си, ние трябва да, казвам трябва, макар че нищо не е хубаво да се казва, че трябва, ние се опитваме с помощта на въображението си да виждаме образи и картини с затворени очи. Това се постига с повече работа. Даже започваш да виждаш движението на различни неща, които са пред теб. С това табло ти виждаш тези картини, без да работиш с въображението си. И когато това непрекъснато го гледаш, то по някакъв начин влиза в твоя ум и някак си ти напомня какво искаш. Нещата работят. Нещата работят, когато използваме много и различни техники за едни и същи желания. Не да напишем 50 желания и сега сядаме, щракаме с пръсти, гледаме телевизия и вече сме готови, чакаме да се случи. Откъде ще се случи? Ще падне от Марс. Няма да се случи. Случайност няма. Има работа, има разбиране на процесите, как точно стават и тогава. Говорих ви за личностното развитие, че е голяма част от нашия живот и хората, които не обръщат внимание на своето личностно развитие, реално нямат отговори на много от въпросите. Защо това работи, как точно работи, какви са проявленията, кой какво е постигнал, не вярвам, че е постигнал, не вярвам, че с тези упражнения и техники и практики се постига. Ами не вярваш, защото не си опитвал. Не вярваш, защото не си постигнал. А без да опитваш, как да постигнеш? То няма как. И сега да ви попитам до тук, интересно ли ви беше, дами? Виждам Елена най-активна и Теодора. Интересно ли ви беше до тук, защото мисля да продължа с нещо различно. Предварително да ви кажа, нека всяка дама, която е тук на живо, в момент, когато иска, когато има възможност, да си напише имейла, за да може да й пратя по имейл наградата. Обещах награда на всички дами. Изключително ми е интересно. Много се радвам. Много се радвам, че ви е интересно. Това е с което искам да продължа. Тъй като информацията до тук, не знам колко време говорих, тя е много. Това е една много малка част от важната информация, която би трябвало да кажа, но не може да се каже всичко наведнъж, защото трябва да се приеме.
хората имат нужда да приемат информацията, да я осмислят, да я осъзнаят и така. И тъй като много дами са били на мои обучения онлайн за сбъдване на мечтите, самата ми страница, както виждате, се казва Сбъдване на мечтите, много ретрити направих в тази посока. Това, което искам да ви кажа сега, и някои от вас ще имат възможност да спечелят дори още един подарък, но това вече само за някои. Това, което искам да ви кажа, че предстои един уникален ретрит в Банско. Да, слушам те с огромен интерес и дори спрях да пиша. Интересно е, благодаря, действо отрезняващо. Благодаря ви за обратната връзка. Предстои ни един прекрасен ретрит в Банско. Ще бъде 14-ти поред през юни. Началото на юни, 6, 7 и 8 юни. Преди по-малко от месец бях в Банско, докато си мислех къде точно да направя следващия ретрит, и бях в един хотел в Банско, който буквално ме превзе. И взех решение веднага, защото бях преговаряла с няколко други хотели на различни места в страната. Нещо не беше моето, нещо не ми беше таман. Този хотел наистина е прекрасен, била съм там. Ще бъдем с 2 нощувки на 6 и 7 юни, с закуски и вечери на блок маса. Ще направим 4 часа минимум лекции и практики в посока сбъдване на мечтите. Нарекла съм този ретрит 999 желания, 999 сбъдвания. На практика ние всички постоянно имаме желания, даже не са 999, много повече. Виждам, че тук оставяте имейлите си. Добре, до утре вечер ще ви изпратя наградите. И във връзка с това съм ви подготвила един специален наръчник, който ще бъде един от 3 бонуса на ретрита в Банско. Наръчник с 999 афирмации. 3 бонуса плюс, казах ви, 4 часа, поне 4 часа ще бъде обучението, защото има и техники и практики. Казвам поне, защото ако не се поберем в 4 часа, ще бъде повече. Ще се опитам да го направя в 2 дни, но ако не може, ще направим кафе пауза, задължително ще има такава. И в 2 дни да е. Какво още? Ние, дамите, ходим по разходки. Ще се разходим естествено из планината. Ще се забавляваме. Подготвила съм ви този път една томбола с изненади. Дамите много обичат изненадите. Няма повече да казвам какво точно ще правим, за да бъде част от изненадата. Обаче, тъй като работата ни е много важна, значи ретритите са на хубави места. Винаги на хубави места и да се отдръпнем малко от ежедневието. Планината ни е наблизо, колкото можем ще се разходим. Не е казано, че ще се качим догоре. Така че всичко съобразявам с хората, с които съм. Тоест аз следвам общата енергия по време на ретритите. Но обучителната част там вече важното е да достигнете до всичко възможно най-ясно. И за това са тези техники и практики, които ще правим заедно и на живо. И нещо, което не съм правила до сега никога, аз съм го правила, но не пред много хора и на живо на ретрит, това е, че аз ще ви демонстрирам творческа визуализация. Ако ви кажа, затварям очите и сега виждам това, пък после онова, пък той се движи насам, онова натам, вие няма да ме повярвате, нали? Ще си кажете, тя си говори каквото си иска. Да, обаче тази демонстрация ще бъде такава, че няма как да не повярвате, защото вие ще инициирате. Това вече няма да кажа.
Просто ще има демонстрация. Демонстрацията не е за това да ви кажа, вижте колко мога. Демонстрацията е да ви обясня какво правя и да ви науча как да го правите. Защото визуализацията е процес. Визуализацията се учи, но е процес. И тя е нещо много важно. Визуализацията е материализация. Но трябва да се научим. Трябва да разбираме повече неща. Има още доста неща, които трябва да ви кажа, да си ги запишете, да минат и през ръката ви, и през ума ви, за да можете да разбирате по-ясно защо правим това, какво всъщност правим, какво искаме да постигнем. И накрая, за да не останете просто с обучението и чао, до нови срещи, аз ще ви дам, казах ви, има няколко бонуса. Единия само е този наръчник с 999 афирмации, той е електронен вариант. Има още два бонуса, които ще ви помагат за работата ви след това. Тоест да можете да сбъдвате тези мечти и желания и да работите с вашите идеи качествено. Това е целта на този ретрит. Освен забавлението, освен срещите на живо. Ще помоля админ да пусне линка и да пусне линк за записване. Вече там в линка ще видите подробна информация и аз ви казах, че някои от вас ще имат възможност да спечелят още една награда, нали така? Каква е наградата? Няма да кажа точно, но един от моите онлайн курсове абсолютно безплатно ще подаря като коледен, като великденски подарък на дамите, които се включат за този ретрит до четвъртък. До четвъртък, мисля, че 17 ли се пада? Да, до 17 април, които се включат в ретрита, нека да ми пишат налично. Аз се включих, оставят ми имейла си и си получават допълнителния подарък, който ще бъде един от моите онлайн курсове. Те са платени, но вие ще го получите напълно безплатно. Това е великденския подарък за дамите, които вземат решение до четвъртък и се включат. Имате време, днеска е петък, до четвъртък цяла седмица. Какво още искам да кажа за ретрита? Има възможност да избирате, ще видите в линка, ето пуснали са линка. Можете през този линк да влезете в сайта и да разгледате подробно информацията. Имате възможност да дойдете с компания, да бъдете в двойна стая. Имате възможност за самостоятелна стая. Ако примерно идвате с съпруг или приятелка, която не иска да присъства на обучението, има възможност и за придружител. Тоест, дали сме възможност всеки, който иска да бъде с нас, естествено, придружителите, къде можем да видим платените курсове онлайн. irinatancheva.com, даже ще помоля админ да изпише, irinatancheva.com е сайта, в който можете да видите платените онлайн програми. Нещо говорех и забравих тук, докато чета, къде можем да видим платените курсове. За ретрита. Тези, които са придружители, те ще идват с нас на разходките, ако искат, естествено. Те само няма да присъстват на обучителната част. Иначе закуски, вечери на блок маса, между прочим, много богато е менюто там, в този 4-звезден хотел. Спато е много хубаво също. В тази информация, която даваме за ретрита, съм описала всички процедури, които можем да ползваме. И има един басейн, юни месец навън изкарват шезлонгите вече, можем да се печем на слънце, ако е топло, ако не вали дъжд, примерно, не знам какво ще бъде тогава. Има и други неща към спа комплекса. Интересно е, много е приятно. Бях там, хареса ми, много ми хареса, затова ще ви заведа и вас, защото ми хареса. Аз обичам да водя хората на места, където ми харесва.
където се струва. Хотелът е много чист, много хубаво е подредено всичко. Направи ме впечатление много богатата блок-маса. Много богато. Наистина много богато меню. За някои хора храненето е изключително важно. Да, ние там закуска и вечера имаме през деня. Ще правим други неща, ще ходим по разходки, няма да стоим по стаите, ще ходим и на спа и така. Предполагам, че разбрахте, всички, които се включат до четвъртък, които погледнат информацията, моля админ да напише отново информацията за ретрита. Всички, които погледнат информацията за ретрита и вземат решение и се включат до четвъртък, ще получат още един подарък. Напишете ми вече налично съобщение. Аз се включих, ето моя имейл и тогава ще получите този курс, който съм подготвила като великденски подарък за дамите, които реагират бързо, които се включват. Някои от дамите, които бяха на предния ретрит, веднага взеха решение, че идват и на следващия, защото много им хареса. Това винаги се случва така. Просто е хубаво. Събираме се много дами, женска енергия, интересно е, приятно е. Леле, отново ще бъде невероятно, аз все още съм в емоцията от последния ретрит и няма търпение за Банско. Да. Ами това е, дами, аз казах, че ще дам думата да задавате въпроси. Може би трябваше да отделя двете части, докато говорех по темата, но така или иначе не го направих. Задавайте въпроси или за ретрита, или по темата, какво трябва да знаем, за да сбъдваме мечтите си. Тук съм за вас до тогава, до когато имате въпроси. Не знам дали някой пише. Ще изчакам още 2 минути, ако напишете въпроси, ако имате такива, да ви отговоря. И ако нямате, да ви пожелая прекрасна вечер, да ви благодаря, че бяхме заедно. Тези, които ще гледате записа, благодаря и на вас. Знам, че има дами, които пътуват в момента, други, които са на работа. Има много хора, които ще гледат на запис. Всички тези възможности, които давам, са много интересни за хора, които истински се интересуват да се научат как да сбъдват мечтите си. Да се научат от човек, който е практикувал много години, който знае какво прави, какво приказва. Преди години, когато виждах някои хора пишат, примерно, утвърждение за деня. И аз съм се чудила, добре, каква работа ще свърши това утвърждение, ако е само за един ден? Това не работи така. Много хора се учат да правят утвърждения. Утвържденията трябва да отговарят на определени условия. Обаче да ми напишеш утвърждение за деня, това означава само едно. Ти не разбираш как стават нещата, как се сбъдват. Предполагам, че това състояние пълен покой се постига с много труд и постоянство. Елена, какво точно те интересува за това състояние на покой? Може би си нервна, неспокойна, не можеш да се успокоиш вечер, може би е това. Задай конкретен въпрос за себе си, защото така не знам какво да ти отговоря. По принцип, примерно на йога, който е ходил на йога, който ходи, знае, че там се правят медитации, отпускане,
навлизане по-дълбоко в себе си. Защо се прави това? Точно за да навлезем в себе си там, където повечето хора никога не искат да навлязат, за да не чуят своите въпроси, да не чуят своите отговори, защото ги е страх от собствените им мисли. Някои хора въобще не искат, защото не вярват, че това върши някаква положителна работа. Човек, който много често медитира, човек, който много често релаксира, си личи по начина, по който говори, по начина, по който се държи. Дали е нервен или спокоен, по всичко това си личи. Ако искаш да постигнеш състояние не на пълен покой, ние сме живи същества. Ако искаш да достигнеш до състояние на по-сериозна релаксация, в интернет има толкова много релаксации. Просто пусни си една и слушай. Опитай се да си починеш по начина, по който можеш, като се изолираш от външния свят и започни да го правиш това по-често, за да има ефект. Имам предвид, когато сме в състояние на болка, както споделихте за счупената ръка. О, да! Това е работа, това е много години работа. Това не се постига лесно. Да. Това изобщо не се постига лесно. Факт. Но, щом аз мога, всеки може. Щом аз съм го направила, всеки може да го направи. Въпросът е какво искаш. Какво решаваш, че искаш. То не е нужно, аз не съм знала, че ще си чупя ръката, че заради това да тренирам тези неща. Аз просто тренирам, защото искам да помогна на хората с това, което знам. Това, което знам, го знам от първо лице. Не става с прочетох, ето ви. Не става така, няма да съм убедителна, няма да съм спокойна. На практика какво правя? Едно голямо нищо. Когато помагаш с неща, които ти си направил, ти можеш да правиш, това вече е помощ. Ти знаеш какво ще се случи, ти знаеш какво да очакваш, ти знаеш колко време е нужно. И аз ви казах, когато сменяш вярване, ти знаеш какво да правиш, как да работиш с това вярване, с какво искаш да го смениш, какво точно очакваш, как да стане, колко време. Ами аз имах информация тогава, че става за 3 месеца, но не стана за 3 месеца. Представете си колко съм била упорита, за да продължа още 3 месеца, без да знам дали ще стане. Можеше и да не стане. Просто стана. Винаги, всяко нещо, което поискате, то ще ви се случи. Ако в момента искате да сте на този ретрит, но примерно си казвате, аз нямам пари, аз в момента не знам как ще успея до четвъртък. Окей, няма проблем. До края на този месец можете да се включите на същата цена, но няма да имате този бонус, безплатния курс. Безплатния курс е ако се включите до четвъртък. А иначе, от началото на май месец вече цената ще бъде значително по-висока. Това вече е редовната цена. Така че, ако сега си казвате, аз не мога да дойда на този ретрит, край, вие се лимитирате. Вие се лимитирате. Изкажи това, което искаш. Изкажи това, което искаш да ти се случи. Искаш да се научиш как да правиш нещата. Искаш да бъдеш на ретрита. Искаш да се запознаеш с нови хора. Да научиш тези техники, правила, да присъстваш на лекционната част. Искаш. Ами като искаш, просто желанието трябва да бъде заедно с мисълта и с действието. В една посока. Лимитираме се постоянно и затова резултатите понякога са нула. Затова идва момент, в който си казваме, еди кой си постигнал нещо, как го постигна, аз не мога. Не, че не можеш. Просто не си решила да отделиш времето, за да стане това, което искаш. Не е казано, че трябва да постигнеш това, което някой друг е постигнал. Направи това, което ти искаш. Настани възможно най-добрата в това, което умееш да правиш. Благодаря ви, скъпи мои. Благодаря за това, че останахте до края. Последно
да напомня. Всяка дама, която е наживо, нека да ми остави имейла си, да й изпратя подарък. А всички, които се включат до четвъртък в ретрита, виждате там линк. Админа е оставил 2 пъти линка за включване в ретрит. Ретрита се казва 999 желания, 999 сбъдвания. На 6, 7 и 8 юни ще бъдем. Всеки, който се включи сега до четвъртък, до 17 април, ще получи великденски подарък, един от моите онлайн курсове. Така че очаквам ви, ще чакам вашите имейли и да ми напишете: аз се включих, плюс имейла. Аз на имейл ще изпратя обучението, което е вашия великденски подарък. Благодаря и на тези, които няма да се включат. Благодаря за интереса, благодаря за участието. Благодаря за ценната информация, беше полезна за мен. Хубава вечер на всички. Хубава вечер на всички от мен. Краси, много ти благодаря. Наистина ми беше интересно, полезно и мотивиращо. Благодаря ти за прекрасните подаръци. Правиш всичко от сърце и това си личи. Благодаря още веднъж. До нови срещи!